Здравейте хора, съм GamerBG и в това видео ще кажа няколко неща. Значи, за Dead Trigger 2, съжалявам, че онова дето се чуваше. Това беше само защото си такова това. Се закри слушалките, защото от другата стая се чува доста силно. Просто се чува доста силно и за това много съжалявам. И относно до Pavlex DG, съжалявам, ако не съм, че не съм имел правилно. Нямах време да проверя това. Нямах време да проверя за името ти, съжалявам. Да, това исках да е. Да, клиповете да ви харесват. То самите клипове да ви харесват на вас. Надявам се да ви забавляват. И благодаря за лайковете, които оставяте. И не спокойно да ви харесват. Ако ви така, лайкнете го и се абонирате. Мисля, че това вече го казах, но както и да е. Чао, чао!